И здравейте в това видео за канал, който вече е поредно. Днес бих искал да поговорим за Xbox One X и дали той си струва през 2024 година. Ами нека да започваме. Излезнал през 2017 година, Xbox One X е най-върховата версия от One серията на производителят на конзоли Xbox, който се държи от Microsoft, както знаем. Неговото начало всъщност е доста трудно. Имам в предвид, че Xbox One оригиналният, който излиза 2013 година, е такъв провал заради куп причини, като Kinect, възможността да споделяте игри и вече главният конкурент, който избива рибата тогава с PlayStation 4. Но нещо повече сме се насочили към X версията, която, както казах, е най-мощната. И сега първият въпрос относно канала би бил: отключва ли се? Отговорът е не. Всъщност не може да се отключи. Няма варианти, дали софтуерни или хардуерни. Явно, че от компанията майка доста си държат на нещата, постоянно пускат някакви апдейти и просто не става. Сега, има обаче заобиколен път. Какво имам в предвид? През редица операции, в смисъл може да бъде извършен един процес, който изисква редица операции, за да се влезе в така наречения Dev Mode, който ви позволява да интегрирате third party приложения, следователно поставянето на един RetroArch с емулатори вътре и вече инсталирането на ромове и пускането на самите игри в самата конзолка, което всъщност не се води за отключване. То си е създадено от самите Xbox, мисля, самата компания майка Microsoft, като бих направил отделен клип за това нещо, понеже аз още не съм се занимал да го правя. Тичане наляво надясно задачи, знаете как е. Просто нямам 2 часа така да отделя и да го направя. Но набързо ще ви кажа процедурата каква е. Влизате в стора, пишете Dev Mode, излиза ви, теглите го, отваряте го, следвате инструкциите, нужен ви е и компютър в същото време. Намирате сайта, който се казва, той е малко трудно да се намери, аз до там стигнах, просто имах половин час и наистина стигнах до там. И след това заплащате услугата, като услугата е $19, ако не се лъжа, 19 или $20. Следвате си натам стъпките и вече си имате Dev мода, на който може вече да инсталирате от официалния сайт на RetroArch, само единствено за LAN версията, да го имплементирате и оттам нататък знаете как се случват нещата, няма нужда да ви го казвам. Сам по себе си отключва ли се? Не се отключва, но можете да го отключите, като съм гледал и съм разнищал тази тема. Това е една от причините да си закупя Xbox, е, че можете да емулирате GameCube, PlayStation 2 не върви чак толкова добре, но PSP и т.н. Нали, по-стари конзолки SNES и NES и така нататък. Но сам по себе си той не се отключва. И така, какви са възможностите на Xbox One X спрямо другите версии и спрямо конкуренцията? Ами всъщност това е единствената конзола, която подкарва Natively 4K. Реално погледнато, колкото и да харесвам 4 Pro-то, колкото това да ми е любимата конзолка, той в повечето случаи upscale, в смисъл в всичките случаи upscale игрите на резолюция между 1600 и 1800 пиксела, докато Xbox One X ги подкарва natively на 4K. Разбира се, тук говорим за определени игри, като в момента мога да дам пример с играта, която вие виждате, именно Forza Motorsport 7 и Forza Horizon 2, вече натам нещата стават малко по-различни, отново има upscale. Възможността на конзолата
е това, че можете да играете стари заглавия, като например Red Dead Redemption 1, Midnight Club LA, която това са SIS за 360, Xbox 360 версията, тръгват директно на Xbox One, като при слагането на диск от 360-ката директно на LAN или на LAN X в моят случай, директно тръгва, няма никакъв проблем, имплементацията е доста добра. Обратна съвместимост има с повечето игри от 360-ката, като доколкото знам с оригиналния тег, нали, не съм стигал чак до там такива стари игри, но доколкото знам не е толкова добре направена обратната съвместимост до Xbox One оригиналния, като там имате само нали, най-хитовите игри, нищо повече. Но пък съм доволен, смисъл такъв, че става да се поразтъка някоя ретро игра, дори не по-ретро, а от миналата епоха. И така, сега има 3 версии, както казах, които са обикновеният, FATA, S версията и X версията. И сега, каква е всъщност разликата между тях? Нека да започнем с оригиналния FAT. Значи, аз съм притежавал такъв, точно 2014 беше при мен модел, в смисъл не го купих на лаунч. Това, когато вече беше цената му доста така паднала, като мен идеята ми беше, че исках да си създавам, тогава бях започнал да създавам колекция от конзолки и т.н., но основното е това, че останах доста разочарован от тази конзола. Защо? Защото първо, че е доста масивна така, имате чувството, че има някаква невероятна мощ тази конзола, но реално погледнато не е нищо особено. Идва с външно захранване, като при PlayStation 2, което седи грозно на бюрото. Няма как да направиш хубав кабел менеджмент и изобщо да не си толкова личи тези кабели, просто няма как наистина си като PlayStation 2. И третото, което е, това е изключително слаба конзолка. Значи това, което аз тогава играх, тогава се старах да превърта четворката, Forza Horizon 4, като беше изключително пикселизирано цялото изживяване, беше гадно, не беше красиво, като забелязах всъщност, че резолюцията, която върви е повече 900 пиксела, който се апскейла на Full HD, т.е. погледнато няма сила да подкара една игра на Full HD, пък какво говорим за някое по-силно заглавие, като всъщност това беше играта, това беше конзолата, която така доста силно разтрепери любовта ми към конзолите. Разбира се, не успя да я спре, но така доста дълго време имах лош привкус, споменавайки Xbox. Останах супер разочарован, като веднага след като я взех, гледах по най-бързия начин възможно да я разкарам. В смисъл, седя при мен 2-3 месеца, от които аз всъщност изиграх Gears, почнах да изигравам поредицата Gears of War, като стигнах само първата част, Ultimate Edition, и изиграх и Forza Horizon 4. В смисъл такъв наистина беше месец и половина тази конзолка работеща при мен. През останалите 2 седмици просто си използвах като един паметник и си подпирах с нея PlayStation 4 Pro, за да спестя място. Наистина толкова е голяма. Моя съвет е: прескочете тази конзолка, вземете си ESA. И сега всъщност идва и следващата, а именно S версията. Всъщност S версията е може би никак не е лош вариант, като среден такъв. Имам в предвид, че тя е доста по-малка спрямо FATA, горе-долу, доколкото гледах, е 40% спрямо FATA по-слим вариант, като е 1:1 с FATA, освен това, че са премахнали Kinect технологията. Няма да говоря за Kinect, няма се оплаквам. Аз не съм притежавал Kinect, нито на релиз, нито след това съм го купувал, дори не съм го изпробвал. Нямам и желание да купя подобна чвъчка. Това, което представлява Kinect, за незапознатите, това е един motion сензор, който улавя вашите движения и ги
имплементира в дадена игра, като реално погледнато звучи много яко, много интересно, много типа Cyberpunk или Ready Player One, само дето е ужасно, няма игри, няма нищо. Това, което стана е, че FATA го пускат с тази Kinect технология и за да може максимално много да върви Kinect, част от мощността на FATA бива заключена с цел плавната работа на Kinect. Това при ESA го няма, тогава и махат Kinect и няма никакъв проблем. Конзолата, доколкото знам, си се чувства по-добре, чувства си се жива, няма никакъв проблем. И си е Full HD конзолка. След нея Xbox разбират на къде духа вятъра, на къде какво трябва да направят и правят също според мен най-добрата конзолка от всичките си видове, а именно X-a. X-ът, както казах, е най-мощната конзолка, която излиза до тогава, биейки абсолютно всичко. На 4K, 120 FPS може да извади, разбира се, на определени игри, които са малко по-инди, които са не AAA, а два пъти е AA. За определени игри, но е чудесна, като единственото, което я спира, бих казал, като минус, който мога да извадя, това е, че е с хард диск, а не с SSD и наистина в някои случаи се чувства бавно. Просто няма как да си крива душата, чувства си се по някой път бавно, чакате малко повече loading time, чакате малко тук повече да зареди. Разбира се, това съм го имал с менюта и в официалният магазин. По време на игра текстурите си се зареждат, няма никакъв проблем, няма да изпитате някакви артефакти или някакъв тип проблеми, но по менютата, браузване и тъна си се усеща и най-да повече годинките. Това, разбира се, при мен не играе никаква роля, по проста причина, че аз конзолките ги ползвам, сядам, разтъквам половин един час, ставам, продължавам, не се занимавам толкова, че да експериенсвам до така степен някакво разочарование, но просто искам да ви го кажа, да си имате едно на ум. И след като го казах това, искам да се насочиме към контролера, който в моят случай всъщност е чисто белият, което е странно, нали? На черна конзола е бял контролер, това скоро ще се поправи, поръчал съм си черен контролер, всичко е точно. Та контролерът, който е доста странен, така лично на мен не ми се нравеше много, още в началото като го взех, защото съм си свикнал с лейаута на PlayStation 2, това всъщност ми е първата конзола, ако някой не знае, първо цъках на двойка, като там съм свикнал тройки, четворки, витата и тъна, просто съм свикнал на лейаута на PlayStation и в първия път, в който взех Xbox контролера, си помислих, ама че тъпотия не мога ли да го смена, всъщност не можете, не мога да сложите PlayStation 4 или PlayStation 3 контролер на Xbox и да върви, просто съвместимост няма начин. Другото, което е относно контролера, при мен има обикновената версия, а не Elite такава. Да, е Xbox One поколението представят елита, поправете ме ако грешно, мисля, че те са всъщност първото поколение, което представят някакъв тип елит контролер, който си е към официалната марка, не е някакъв third party контролер, но те го представят и той вече изчиства по-голямата част от нещата, защото както и да си крива душата, наистина си се чувства от ефтина пластмаса. В смисъл не е някакъв вид премиум усещане. Няма го това мекото, хубавото да цъкнеш, да ти е кеф буквално да играеш. Има едно такова бие си на пластмаса. В смисъл си е пластмаса, но дори не се опитват и да го прикрият, което мен много не ми се нрави и най-скоро време бих желал да си взема и елит контролера. Това, което искам да ви кажа за контролера, обикновение е, че няма батерии. В смисъл такъв, че има капаче, отваряте го и там по подразбиране трябва да сложите два пъти батерии. В смисъл две батерии по два пъти, което така малко като играч като Lucky Boy, все едно от Зайл Байо съм си взел и
и батерии трябва да търся, което е ужасно. В смисъл, конкуренцията ги побеждава в това отношение многократно. Имам в предвид, че дори PlayStation 3 контролерите с презареждаеми вътрешни батерии, PlayStation 4 са уникално хубави контролери. Не знам защо така са го измисли, като моят опит с такъв тип контролери е следният. При взимането на едни батерии, няма да казвам на марка, няма да им правя реклама, но с едно зайче рекламираха ги дълго време по телевизията, да кажем, че са някакъв по-висок клас от нормалното. При купуването на такива батерии, първо, че съм дал близо 4 лева за батерии, което защо? Второто, което е при поставянето им при честа игра, говоря половин-един час на ден, средно по толкова играя. Между 10-я ден и 14-тият вече батерията беше на лоу, като в момента, в който контролерът каже, че батерията е малко, спират вибрациите, спират всичко. И реално погледнато си цъкате с едно някакъв джигитайски контролер, който е такава малумщина измислена от Microsoft. Не знам изобщо къде им е акъла. В смисъл, да, знам, нали, като се замисля логично, то следва, нали, това е бизнес, важна е печалбата, така че вместо да си взимам батерии всеки път, би било по-умно от към страна на пари, просто да си взема елит контролер, които те са го направили, разбира се, и да си цъкам с елит контролер, който там е презареждаема батерия, както на тройката и четворката, нали, PlayStation. Това е моят неприятен експириенс с контролера. Ако нямате батерии, спокойно има кабелче, най-обикновено, при мен е Type-C, знам, че предишният ми контролер с предишният ми Xbox беше микро USB. Така че едно нормално кабелче, слагате си в конзолката, ръгате си в контролера и си цъкате, няма никакъв проблем, но малко така се носите от PlayStation 2 ерата, нали, конзолката пред вас, кабелчето, да седите и цъкате. Това е моят геймплей, който гледахте и както виждате аз съм си забучил кабел, просто не ми се занимава да купувам батерии, те да свършва, да ги фърлям, да ги рециклирам. И така, за заключение бих искал да кажа, че много добре трябва да помислите дали да си инвестирате парите в тази конзола, защото за същите пари, дори за малко по-малко пари, можете да си вземете следващото поколение. А именно говоря за Xbox Series S, който вече е с SSD, който е, нали, по-слим вариант, по-малък, по-изчистен и така нататък. Но това е ревю на Lana, не на Sirius, но просто ви го казвам да попрочетете малко, да видите. Аз лично бях на Кантар доста при закупуването бях на Кантар и дълго време обмислях дали да не си взема Series S, но следствие на това реших да взема всъщност старият One X, по проста причина, че имах дискове останали от старият ми Xbox, а Series S няма SD Reader. В смисъл, тя е изцяло дигитална конзолка, тя не е нали, с диск версията. За мен лично покупката на Xbox One X е доста добър вариант, нали, по-бюджетен вариант, в който можете да се насладите на хубава резолюция, на хубави игри, на що годе добра цена. Както казах, еквивалента е Series S, който, нали, получавате плюс, но получавате минусите, не може да стигне тази резолюция. И вече за Series X, който е най-мощната конзолка от последното конзолно поколение, там пък си е цифромания. Там цената си е доста солена. Затова като компромисен вариант бих казал, че One X би ви свършил прекрасна работа, особено ако имате хубав телевизор с 4K резолюция, plug and play, ще е чудесно, ще изглежда чудесно, ще върви чудесно. За мен сега може би е най-подходящият момент за покупката на тази конзола, защото са доста като бройки, има добри оферти, спокойно за около 350 до 400 лева можете да си вземете One X, дори бих казал някаква версия, дали ще е лимитирана
или просто бяла или отцветена, няма да има значение. С един хубав контролер, може би и със сет от няколко игри за този ценови диапазон, получавате всъщност една истинска 4К конзолка, с която почти всички игри ще и вървят чудесно. Няма да има проблем в следващите още няколко години. И така, кажете вие дали си струва покупката и според мен определено си струва. Всичко хубаво ви пожелавам. Чао! Бъдете здрави!